И какво става, хора? Аз съм Лазар и вие сте с поредното видео в моят канал. В днешното видео ще взимаме ново попълнение в отбора. Както виждате, сме 123. Между другото, нямах възможност да снимам, но взехме тази изключителна карта на Габриел Магаляеш с 180 пейс, 228 дефендинг и 238 физикал. И също имаме нов десен бек, махнахме Маркос Юренте, защото правеше доста грешки, който има 204 пейс и 201 дефендинг. Това е Рис Джеймс, доста добър играч и почти 200 физика. И сега последната 118 беше Боно. Боной и сега ми се падна, отворих едно билетче и ми се падна Емболо 119. И сега ще можем да вземем тази изключителна карта на Джордан Пикфорд, англичанин, който играе в Евертън, наистина. Пикфорд наистина е един много добър играч. Трябва да дадем Емболо, Боной и Фернандо Торес, защото си купихме паса. И нека да го даваме. Хора. Последната ни 119. Ето го, Джордан Пикфорд. И между другото станахме 127 оверал. Това наистина изключително доста добре. Нека да го ранкъпнем 4 пъти. Имаме за 4 пъти. Ще го ранкъпнем и 5, но по-нататък. И хора, друго да не забравя, благодаря ви изключително много, че стигнахме 100 абоната в YouTube. Да продължаваме напред, да стигаме много повече. И така. Ето Джордан Пикфорд. Ранкъп на 4 пъти. Така. Готово, сложихме му ранкъп нещата. Сега да префърлим точките от Ривери. Пак нямаме. Нищо. Гледах му няколко ревюа на Джордан Пикфорд, доста добре пази. Затова си го взимам и аз. И първо, че играе в един от любимите ми отбори Евертън. Второ, че е доста силен, пази доста добре. Така. И нека да видим тази карта на Пикфорд. 230 дивинг, 209 позишън, 209 хендинг, 212 рефлекс, 212 кикинг и 207 физика. Това 4 пъти дигнат. Наистина доста добре. И вече нямаме 118 в отбора, вече трябва да махаме 119. А това, както знаете, е много трудно, защото за 120-ките се изискват много шардове, много. Погледнете. От 50 000 нагоре. Има и някакви ефтини за по 40 нещо хиляди, но по-силните, примерно тази карта на Дембеле, която искам да взема, е 68 000 шарда. И така. Мартинес вече, той не ни трябва. И така. Нека да изиграем един матч на head to head. Също тук дигнах 10 FC Champion. И нека да видим дали ще бием
Между другото, вчера на световното първенство Франция елиминира Марокко с 2-0, пак гол на Мбапе и мисля на Дембеле. Франция наистина няма просто кой да ги спре. Днес ще играят Белгия и Испания. Аз съм за Испания. И така. Този печага има Едвин Ван дер Сар. Наистина най-добрият вратар в играта. И ако ранкът още един път, Пикфорд ще стане в 124 в защита. Дефенс. И така. За другите вида, леле, колко ютот с карти. Добре. За другите видеа смятам да правя вече някакви челенджи. Не знам, ще видим поредици някакви. Така че бъдете готови. Нека сега да почваме мача. Защото печагата има изключително добър отбор. Буквално е взел всичко възможно от пусна ния. И 1-0 за нас. Окей. Чакате изпаряме всичко от този евента. Но тук нещо направи грешка и ми е отдадено на нас. Но добре, още една грешка направи. Павел Недвед с неговия 212 пейс. Бам! 2-0. Мислех, че ще е много по-добър, но тук оверал отбора няма значение. Дали даде ми жълт картон, нищо не беше направил. Тук, както казах, оверала отбора няма значение, зависи от класата. Отбора има, защото ви трябва поне някакъв добър, за да можете да ги мачкате. Чудя се за тази карта на Бруно Фернандеш, но не мога да... Няма плейстайл, иначе отново си е страшно силно. Най-ефтината 120, само 40 000 шарда. Тук не трябваше да бием. Така искам само да видя един удар. Тук това МБП как не е. Ще го оставя да бие. За какво ли го остави? Не може да отправя един точен удар. Чайте, между другото искам Пикфорд. Добре, има супер пас. Брим Диас, какво преминаване само на Брим Диас, още едно такова. Не. И сега Исак с неговото въртене. Града и сега. Още едно. Какво става засада? Добре. Така. Водим го 2-0. Малко ще ми от лявото крило да поиграя. Павел Недвед, просто хърти мишки. Магаляеш, Марко Соренте. Това е Дуспа. Гледай, съдята не свири Дуспа. По резултата не беше 2-0, явно ще да се съгласим. Но виждате новите карти как играят. Габриел Магаляеш и Луис Джеймс. Доста добре е тук Джеймс как стъпва. Другото въобще не ме трудността, той буквално нищо не прави. Само къде има БП и има много силен. Какъв пас! Видяхте ли как се завъртя? Тази атака просто заслужава гол. Сбърках с паса, не. Ето. Недвед нахува. Така. Това мисля, че да е засада. Но нищо. Искам да пробвам нещо. Так.
Сега центриране директно. И какъв гол само. Искам само да видите. Тук Брендия скилмулфа и просто Ван Бастен не завърши абсолютно сам в наказателното и печагата левна от мача. Победа за нас. Левна. Нека да продължаваме. Аре бе човек, така като ми почна с ботовете, не мога да им я взема. Искам само да помня нещо. Аре, спедри, супер. Още един изключителен гол, дори на бот да искам да го видя. Точно в скобата и Едуин нямаш как да реагира просто. Четири на 0. А има такъв силен отбор. Ван Бастен... Мисля, че беше близко. Така, това е тъпото, че трябва да играеш с бот накрая, но нищо не прави, само бави играта. И 4-0 победа. И ще играят, мисля, че Аржентина, Швейцария, имаше и Англия, Норвегия. Смятам, че Испания ще е световен шампион тази година. Но французите с тази атака просто са доста силни. Между другото искам да си продадете този Марсело, който купих. Но не иска просто. 4 бройки сини. Трудно ще го продам. Нека само да минем през новите футболисти. Така, най-новите ще ви покажа просто, не всичките. Ето тези две карти на първата на Каземиро, която е, да, за полузащитник е много добре. Има 151 дефендинг и ето е тази карта на Лука Модрич, която... Колко ще да е? 58 000, това си заслужава доста добра. Ще запазя тази карта на Витиня, защото е много силна с два плейстайла. Има тази карта на Раул Хименес от Мексико и той е доста добър. Но вече тези държави всички отпаднаха. Возини му направиха още една карта и то 119-ка. Вече е доста добър. Един доста сърцат футболист. Чак малко тъпо ми стана като отпадна Капо Верде. Роби и те отпаднаха много тъпо за Нидерландия. И още нещо ново няма. Има тук карта на Капет Виля, много добра наистина, доста силен лавбек. И последната Рикелме. Между другото е спецкил мув, може еластико, доста добри статове и плейстайлове. И така. И така хора, това беше днешното видео в моя канал. Надявам се да ви е харесало, абонирайте се, харесайте видеото и до скоро виждане.